Следващия да идва. Венета Ангелова. Да. Влизай. Къде да си сложа тия? Можеш ли там? Ето да тук. Ето тук. Носиш си някаква... Еми носа това, дето нали да напиша какво ми е. Ама как ще напишеш? Ти не трябва тук да го пишеш. Не, аз съм го написала. Чудесно. Сядай. Както каза, всичко да прави. Домашното трябва да се напише и освен Да. това, само искам да покажа на хората какви сладки си ми донесла. Това са ръчно изработени Масло, сладки. пудра, захар, едно яйце. Ако Едно правя яйце. по-голяма доза, 250 грама масло. И шипков мармалад. Аз хапвам в момента. А това, дето съм платила, трябва ли да го показвам? Не, ние го имаме. Да. Чакай това. Аз искам да се разходиш. Струва ми се, че малко ми трябва да и да ме оправи. Не знам, от това падане, дето ме бутнаха тия бандити. Клякай там. До толкова мога. Добре. Това ми е запечатано. Ох, Запечатано. Добре, сега искам да се наведнеш надолу. това мога. Това можеш. Това мога. Добре. Сега ела тук и седни на този стол. Аз ще ям от твоите сладки. Добре. Благодаря ти за хубавото писъмце. Ето тук седни тук. Започваме с декларацията за искано съгласие. Да. Знаеш, че всеки такъв човек, който дойде при мен, подписва тази декларация. На тези въпроси, които ще ти задам, се отговаря с да или не. Венета. 81 години. На колко? 70? 80. Верно ли? Да. Браво! Ти си много близо Много и близо. дойде с придружител, Да. защото трудно ходиш. Въобще сега излизам за трети път или четвърти път от 11 декември. Вярно ли? Да. Така. Как ме нападнаха? Аз Ужас. вярвам и желая да решавам емоционални, енергийни и здравословни проблеми по метода евитерапия. Да. Съгласна съм с условията и желая да се подложа на евитерапия и се подписвам по-долу за това. Днеска дата. Ето тук сега. Удобно ли ти е да пишеш? Така, Само дата. да си извада очилата, че... Вземи си Така, очилата. днес сме 2 април. 24. Чакай да станете. Така станем. Град София. Град София. Име, фамилия и отдолу подпис. Много ти благодаря. Сядай сега. И да четем. Твоя ферман. Написала си ми голям ферман. Не знам дали добре съм го направила, но старах се. Моля, каква вкусотия. Много ти благодаря. Нищо, радвам се, че ги харесваш. Уникални. Срам ме е да я можеш. Често ти казвам. Моя син едно време каза, правят на всички хора, на мен никога не ги... А аз по-бавно рисувах, нали, докато се научих. И направям аз и му давам една порция да си яде той. Излезах, връщам се, викам, Иво, къде са маргаритките? И нали за мен си ги направя, изядах ги. И така. Браво на Свърши тебе. с маргаритките. Нали? Викам за 20 минути как е възможно да изядеш. Ама може, ето как аз ги изядох толкова много. Така. Венета. Оле, какъв красив почерк. Красив. С тази ръка, ръцете са ми изтръпнали и сега в момента. Плюс тук са нараних и ми са такова ноката много гадно и не мога да пиша. Ма пак се постарате. Много добре си ми го написал. Много ти благодаря.
Моите здравословни проблеми са от 10 години болки, тежест и скованост в краката. Повече на десния крак, коляното. Трудно ходя, не мога да се качвам на превозно средство, да изкачвам стълби. Имам сменена тазобедрена става на левия крак. Така, добре. Това ми е основния. Основният проблем е десния крак, но и левия крак със сменена става. Да. Добре, имаш ли... какви проблеми имаше с майка си преди време? Майка ми е много отдавна почина от рак на 47 години. На 47 години. А какви проблеми си? Имаш ли сестра? Имам сестра. А имаш ли дъщеря? Не. Значи имаш сестра. Сестра ти как се казва? Теменушка. Така, значи проблемите, които са ти, старите проблеми, са по женска кръвна линия. Майка, сестра. Какво не приемаш от тяхното поведение на тези две жени, твои кръвни роднини? Сестра ми по-строга, по-безкомпромисна, докато аз съм... Си по-мека Мара. Много мека. Да, да. И ти не приемаш това, че тя има такъв тежък характер. Много тежък. Аз я гледах, тя се разболе от рак и майка ми на 47 години от рак, на сестра ми на 68 години. И аз я гледах, мъжа ми толкова беше добър втория, че ме пускаше да я гледам. В Плевен живееха. И съм я гледала, обаче племенника ми сега не се държи много добре с мен. Мъчно ми е, но го преживявам. Казвам и така е, отредено да стане. Така. А десния крак сменена тазобедрена става. Левия тазобедрена, да. А десния крак какво беше? Десни казаха, че съм го натоварила и че имам начална форма на гонна артроза, а преди 2 години ходих на един ортопед, направи ми снимка, казва, вие сте за операция. Казвам, аз съм възрастна и ще карам докато Операция на коляното ли? Не, да, искаха операция на коляното. Викам, не искам. Сега аз няма да мога да го възстановя това нещо на 100%, но един така среден процент, т.е. да се намали тази болка и да се намали, няма да изчезне напълно. Сигурно. Но поне ще се намали. Защото все пак и годините, както казваш ти, но операция биха ти скъсили живота с операция. Не, в никакъв случай. Така и така, много ти е силна енергийната система, т.е. няма рак при тебе, както на сестра ти и на майка ти. Ти си най-силният човек в това отношение, така че няма да се притесняваш, но проблемът ти е с това, че не можеш да преглътнеш лошотията на сестра ти и на сина й. Мъчно ми е, така тъжно много ясно. Ми е. Ти си я гледала, нали? Така, високо кръвно. Мъжът ти е сега, вторият ти мъж къде е? Почина. И той почина. И той от 10 години. Първият ти мъж... Първият пияница, софиянец, и аз на 18 години от село... Избяга с пияницата. Да бъда добре, пияница. Че си се махнала. Синът ти от него ли е? Сина от... Как се казва синът ти? Иво. Иво е умен. Иво е умен. Той пеше в тия успешен случай на времето, дето цялото семейство и графа, дето е сега. Иво пеше там. Но у нашата фамилия няма музикални, но той не знам кой съм много. И замина за Германия. А преди това пак аз съм виновна, де очитам, нали, млада тогава, ходиш с едно момиче и аз не давах и така отношенията ни беха много обтегнати и ми се струва, че и така... А той сега има ли си партньор? Той се ожени за германка. И там си остана. И там си остана 32 години, не е дошъл в България. А чувате ли се поне по телефона? Чуваме се 2 пъти от годината. Викам, провери дали не съм умрела. Даже и на Бойко, на една съседка, викам, ще дам телефона да имате, че може да умра, що живея сама.
и да не стане така, че да се умириша там. Като нещо много ясно. Да. Боже. Така студени хора не мога да свикна с това. И той сина ми свикнал стена със студенината студенката. на германците. Да, съвсем стена. Той завърши... А ти имаш ли му телефона? И имам, да. Защо не му се обаждаш ти? Как ще се обаждам? Аз ли трябва да се обаждам? Да. Не. Да, преглътни го, обади се. Може. Тук момичето Гергана, тя ми е връзката, защото снахата по-добра от сина ми. Германка. Германка по-нежна, но тя е имала брак и го е взела мома. Да. А и моя мъж беше ергеник, кога аз се ожених. Да, има нещо. Да. Добре, високо кръвно налягане, но с лекарства го нормализирам. Сега ми е пия хапчета, Диован, Коринфар, Трифаз, Конкор, цялата азбука. Да. Добре, а иначе без лекарства колко е? Дига се. То даже за до 200 на 100. 200 на 100 се дига, кога съм притеснена и кога даже и от добро ми става така. Дигам кръвно. Като тръгна на доктор, дигам кръвно. От колко време? Кое? Подаграта. Подаграта, когато ми откриха 19-та година. Значи това са 19-та, 5 години. От 5 години, добре. И пиеш лекарство. Добре. Да. Сега, коя кръвна група си? Не знам. Забравих. Имах някъде записано. Не съм и... Като бе в една болница, там ми го... много давна на младини. Да, човек трябва да си знае. Ама го забравих. Чакай да видя сега. Тук имам едно. Ще не сме да нося и документи, толкова вече страх имам да ме не нападнат. Да. Добре, как може това цигани ли беха, дето те нападнат? Цигани. Единя ме пита къде се намира пазара Димитър Петков и аз казвам и от тук направо. Бе тръгнал да пазарувам и да си плата. Няма да видим коя кръвна група си. И как не се сетих у нас да го, не знаех, че това не съм го разбрала. Не, това е на зъболекарката и това ни е... Но имам го у нас, дали е това протмъжне или е в друго, мисля, че го имам. Нямам го тук. Не, нямам го. Боже, как не може да се сетим, а толкова отдавна е било. А, Б. Нищо не А, Б. Добре, следващия път ще ми го кажеш. Да, ще го кажа и даже може да го запиша. Да, имам постоянно изтръпване с болка и подуване на пръстите ми. Това е от май 2023 до сега. 1 година почти. Да, от май точно. Там аз те си записвам. Какви операции имаш на пъпна херния през 2020 година? Сложено ли е платно? Да. Добре. Тромбоза на левия крак през 2015 Това е от тазобедрената става. Аз казах, че да ми увият краката, но те не ме послушаха и после направих тромбов либид. Така, смяна на тазобедрена става 2014. Какъв материал ти сложиха на ставата? Американска става. Титани? Не знам как се казва. Американска. Добре. Извадена безкръвна жлъчка през 2002 година. Имам и преплитане на черва, още по-намладини. За операция и лечение към 30 000 лева. За колко горе-долу време? С тия 10 години. Всичко започна от тая 14-та година до сега. Все съм надолу. Добре. Така, ето тук пише. Не, аз ще го покажам. За
за операция и лечение към 30 000 лева за 10 години, като си стигнала до мен без почти никакъв лечебен ефект. Нищо. Кой ти каза, че трябва да извадите жлъчката и защо? Защото започна да ме боли, а бех много напълняла. Той сега не съм, но тогава казаха, че може и диабет да получа и аз се обадих на Иво и той казва, тръгваш с багаж. Само това, че аз не можех и да нося нищо. И отидахме. Отидах в Германия. Да, в Оберкохене, Южна Германия. И там те не ходят на лекари. Те се занимават с хомеопатия, ли се казва. Да. И ме заведаха на една лечителка. И седех месец и половина. И можех да хода без бастун. Това за мене беше. Ослабнах. Да. Ослабнах на техната храна и техните условия при моята. Не можех да се мисли за това. И като дойде, пак спазвам, не ям свинско. Нали, това, което вреди, спазвам. Кара ли те да ядеш месо? Не ме кара. Аз свикнах. Не си кръвна група, но добре. Свикнах вече толкова време. Свинско въобще не съм яла. Даже като... Пилешкото е много по-вредно от свинското, мога да сигурно, но и свинско, и пилешко не харесвам. Сега не харесва, защото това е изкуствено. И не ям толкова много, но нямам движение. Да, нямаш движение. Аз преди се движех, даже до Витоша ходех. Въобще коренна промена. И след това, като ме оперираха, бех добре, от 19 до 20 бех добре и като почнаха някакви кризи, операция, извадиха такова. Голям камък. Да, и после ми се запушиха каналите, не знам от какво тиня ли беше, какво беше. Сега ще ти кажа, когато жлъчката е запушена от камъни, много камъни, тогава започва и черния дроб вътре да образува по каналчетата камъчета, идентично на жлъчката. Да. И за това ти си изкарала и тиня и затова се чувстваш без сила. И после ви увеличиха там тия канали, за да не става така. Още един път в военна болница. Добре. Ами тя жлъчката си има, нали, свое място в тялото и много важна функция. Аз не препоръчвам, но хората като вече са си я извадили, няма начин как. Така. Сега ще подобриме много бавно, ама много бавно положението. И това, което чух и видях, е, че ще трябват някъде много повече от 12 процедури. Сега готова ли си за първата демонстративна процедура Евитерапия? Да. Това, което ще трябва да направиш, написала си домашното перфектно. Да. Гледа ли видеото с дишането? Да. Пробва ли го? Сигурно 200 пъти. Браво на тебе! Добре, много ти благодаря. Затова ще те помоля сега да станеш и да легнеш тук на тази кушетка, без не оттам, а от тук. От тук сядаш, защото там ще се вдигне кушетката, само трябва да се събудеш. Да, аз съм се приготвила. Защото много не може, имам обувки, не може да ми станат дебели са ми крака. Да, добре. Вижте колко са дебели. Да, дебели са, защото са подути. Задържаш изключително много вода. Това ми дават и а всека вечер, значи нормално през деня всичко добре. Ето това е за задържането на водичка. Ето това. И това ще стигне за половин година, че и повече и е само 80 лева. Ще си го взема? Така, сега лягай.
Удобно ли е така? Да. Затваряш очички. Леко ще блъсна обувките, за да не ме приличат. Можеш бавно и спокойно да станеш. Така ми е добре. Добре ли ти? Да. Не искаш да ставаш. Знаеш ли колко много хора така? Така и sad. Да. Боже. Ох, Какво ти беше усещането от... приятно, леко, все едно фърчат. Айде, ставай сега. Ти усети ли как стана по-лесно? Не знам, не мислех това, как става. Ама стана, нали? Наистина ми е много леко. Да. Наистина ми е много леко. Да, хайде сега. Да видим как ще се разходиш. Има ли разлика при ставането? Да. Разходи се. Въобще на цялото тяло ми е. По-лекичко. Даже не куцам този път. Да. Чувствам съм много даже. Айде, клякай сега. Настрани. Да клякам. Клякай настрани. Ето така настрани, за да се вижда по-хубаво. Така. Брей. Да. Браво. Ставай. Хайде напред. Не. Върни се назад и се наведни напред. Да видим докъде ще се наведнеш. Има ли разлика? Има. Няма опъване. Даже... Да, браво. Хайде, разходи се тук, сядай на столчето. И ми кажи... Не можех да си подгъвам преди коляното, А сега го подгъваш. Да. Сядай. Сега го подгъвам. Седна ли по-лекичко? Въобще не е по-лекичко. Въобще няма разлика от преди, нали? Да, не може да се опише. Доволна ли си? Много. Добре. Така ми е светнало. Нали? Да. Я да видим сега. Наистина по-добре ходиш. Сериозно. Много по-добре ходиш. Браво. Много. Даже може да не ти трябва и бастунчето сега. Дай Боже. С една процедура няма начин как нещата да станат, но сама виждаш. Но много ми действа добре. Да, знам.